Айде да ви тествам колко знаете чужди думи. Първо ще ви тествам на английски. Искам да ми напишете тази дума. Лебе. Добре се справяте. За сега. Обаче сега ще видя по немски как сте. Защото трябва да напишете пещера. Добре. Айде да ви видим. Добре бе, пак и това го знаете. На испански обаче 100% няма как да знаете как да напишете сладолед. Ай сега да я видя, като сте много отворени. На китайски ми напишете куче. Готови ли сте? Да. Айде, да видя. Да бе! Ето вие всичко знаете. Да, къде ходим? В учебен център Младенови.